Знаеш кога става, забелязвам кога става печалбата преди услугата? Когато един имот се предлага от двама, трима или петима брокери. Защо е така? Състезаваме. Сега тук сами дошъл някой клиент, има някакъв интерес за имота. Какво правя? Правя всичко възможно, за да направя сделка, защото има още двама други колеги, които го предлагат. Аз няма да цела да направя добра сделка за продавача, най-вероятно. Не говоря аз за себе си лично, а говоря за колегата, който ще има възможност да направи тази сделка. Какво ще цела да направя сделка сега? Дали ще е с 5-10 хиляди нагоре или надолу? За мен няма значение. И ще извада от 1000 кладенеца вода, за да го убедя да направи той тази сделка. Не е от то, който яде баница. Голямата заблуда, че колко повече брокери предлагат един имот, толкова по-лесно ще се достигна до клиента. Не. Вярвам, това сме си оговорили много, че ексклюзивното представителство е в полза на продавача. Тук пак идва една голяма особеност, зависи с кой брокер работиш. И сега ще ходя на една среща за един имот в Белите брези. Аз ще отида и аз ще искам да го предлагам ексклюзивно. Видях го имота, смятам, че мога да се справя. Аз няма да съм една от трите агенции, които го предлагат със сигурност. Защото знам, че не е това правилният път. Пак се връщаме до там, че той продавача не е образован, той не знае. В живота, като продадеш един-два пъти, ти нямаш нужда да имаш тази информация. За какво ти е тази нужда? И знаеш ли тези, които примерно продавачи работят с 2-3, 10 брокери, какво се случва с цената? Убеден съм, че продавачи определят цената на имота. Той пазара е надолу, възстановяване, апогей. Това е. Много често ги питам. Искате да ви кажа това, което мисли, или това, което искате да чуете? Няма как. Това в началото сме го правили. Да взема аз цената на продавача и да продавам един имот и да го търкалям една година и да чакам пазара да настигне цената на имота.